За първи път на фотосесия токчетата са абсолютно забранени и се чувствам супер комфортно да изразя себе си по най-добрия начин. Свободна, а не в супер прилепнала рокля. Yes. Всеки път тренирам с сандали или с спортни дрехи и за втори път в живота си слагам рокля и се чувствам прекрасно. Днес съм на страхотна фотосесия и се чувствам много добре с новите Nike, които са супер удобни и могат да се комбинират с повечето неща, които имам в гардероба си. Здравейте, аз съм Алекс Драгова и съм танцор и хореограф. Имам невероятна свобода в залата с новите модели на Nike Air Max. Здравейте, аз съм Божана. Това е втората професионална фотосесия в живота ми с Nike и Ебати Кепа. Много съм щастлив, че днес снимаме спортните неща на Nike, защото фотосесията е изключително динамична и пете маски са супер готини и изпълняват задачата си страхотно, защото се чувстват прекрасно в удобните маратонки и дрехи. Здравейте! Днес снимахме фотосесия, в която използвахме 5 различни визии на Nike. Един от тях бяха тези съвсем новите на Air Max. Беше изключително интересно да стилизирам 5 различни дами, които имат абсолютно различни лайфстайл и успяхме да ги свържем всички с страхотните нови визии на Nike.